си, използваш ли ги често? Ау, щупи ми се нокът, питай на нещо. За броя на мъжете ти дали ти се говори? Оная песен знаеш ли я? Ти си ми втори. Кажи ми честно, верно ли на тройките си фенка? Моля, 6+ заслужавам за оценка. Позите ще кажеш ли коя ти е любима? Обичам само десният ми профил да се снима. Кино в асансьор или на задната седалка? Не ти разбрах въпроса, защото съм руса и съм малка. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Ти задавай отговори, задавай ми въпроси. От ясната ти блузка силикон ли има, мила? Така съм се родила, мили, така съм се родила. А как е телефона ти, ако не е нахално? Добре е телефона ми, работи идеално. А някога била ли си с дама в леглото? Леглото дами няма, те са само в обществото. Има ли значение размера за жените? Да нямаш притеснение, че за това ме питаш. Гаси, паси, вечно от въпроса се измъкваш. Крайно време е да ме целунеш и да млъкваш. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Какво прече? Какво грече? Какво уче? Какъв прелеп? Да ти е кеф? Да те обре? И всеки тук по тебе луд, най-много аз. Не ме мъчи, ела у нас. Цяла нощ прахоса да си дойдеш на въпрос. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми,